Вие всички сте ГЕРБ. В крайна сметка не ми подвиква, излез ми на реплика, ако искаш. Ма нямаш право. Ние с мафията на една маса не сядаме. И при нас това е категоричен въпрос, който не подлежи на никакъв коментар. Така че отговорът е не. За съжаление, господин министър на вътрешните работи не успя да отговори на въпросите, които му зададох. Аз питах дали в момента учебните заведения са в състояние да подготвят гранични полицаи, които да са в състояние след 4, 5 или 6 месеца да укрепят границата, защото тогава очаквам сериозна бежанска вълна. Спорните резултати от взетите проби, втори проби, които са в изключителен разрез с всякакви правила и норми, нагнетяват напрежение и съмнение относно статута на лабораторията, установила наличието на заболяване, нейната акредитация и правна легитимация. Дойде време да се срещнем, господин Малинов. Нали преди задавахте въпроса, кои са тия специалисти, които толкова разбират и са подали този сигнал до Европейската прокуратура? Аз съм един от тия специалисти, който съм подал сигнала. Заедно с колегите ми Христо Казанджиев и с Васил Филипов, са известни фигури от нефтогазовата промишленост. Въпросът е много простичък. До кога ще седите министър и не е ли време си подавате оставката и да изчезвате, защото ще стигнем и до Боташ, и до Турски поток, и до Павечира, и до всичките ви действия, които сте предприели. Какво направихте, господин министър, с Чаира? Какво направихте с мариците? Моето уважение, ама само преди няколко месеца вие искахте да ги закривате Маришкия басейн. И мога да ви уверя, че никакви сондажи няма да правите на Чирен, защото в мига, в който пуснете поръчката, веднага ще сезираме компетентните органи. Няма да минат тези неща. Повярвайте ми. И аз съм тук, Меч е тук в парламента, всичкото това нещо ще го следиме. Защото на мен е много странно, господин министър на околната среда и водите, вие бяхте шеф на басейнова дирекция в Плевен. Денем прибирате ли се или чакате да се стъмни? Нали? Защото едва ли отношението ще е добро към вас, като знам, аз съм половината плевенчанин и като знам за какво става въпрос. Взе да става интересно на края на парламентарния ден. Сега, по отношение на атомната енергетика в България, не засегнахме въпроса за строителството на 7 и на 8 блок от тази нови мощности. Тук се случиха много странни неща и се отиде един договор за инженеринг. Въобще не засегнахме въпроса за това имат ли Уестингхаус лиценз за територията на Европейския съюз. Тук е една огромна финансова яма. Лично ние от МЕЦ смятаме, че това е грешно решение. Трябваше да се отиде на открит конкурс или търг, както го направиха редица европейски държави. Чухме много констатации, които са породили кризата във водния сектор, включително и това, че са намаляли дъждовете. Аз не приемам тази констатация, защото в Африка има много по-малко дъждове, но където съм живяла в Северна Африка няма водна криза. Чухме констатации колко е стара мрежата, само че тя не е остаряла на 1 декември. Тя си е стара от преди 50 години. Разбрахме, че водното осигуряването на питейна вода и на поливна вода е въпрос на национална сигурност. Тоест много отговорен въпрос. Явно депутатите не се интересуват от националната сигурност. Става дума за 300 частни ВЕЦ-ове, които са изградени в България. Може би господин Малинов ще може да помогне. Към Министерския съвет ми е въпроса как са уредени проблемите с водохващането, какви средства постъпват в бюджета от тези частни ВЕЦ-ове. Господин Малинов, колко мощност произвеждат тези частни ВЕЦ-ове и към господин Димитров от околната среда и водите, имаме ли ВЕЦ-ове, които създават допълнителни проблеми с водната криза. Предварително се извинявам на всички депутати, които имат ВЕЦ-ове. Благодаря. И колегите, които сте от Плевен. Знаете, че Плевен е най-засегнатия регион. 8 депутати имаме от Плевен, нито един не излезе да вземе отношение по тази тема. Госпожо Коритарова, казахте, че е заложен в бюджета на Плевен 9% само за ВиК инсталациите. Ами, нали кмет на Плевен, въобще ръководството на града от години е ГЕРБ.
Вие всички сте ГЕРБ. В крайна сметка не ми подвиква, излез ми на реплика, ако искаш. Ма нямаш право. Просто кажете ни конкретно за Плевен, тъй като инсталацията е в трагично състояние. Вие се извинявате с незаконни подключвания, някакви такива нелепости. Говорите за язовир Черни Осъм. Язовир Черни Осъм е проект от 2015 година. Що не е реализиран? Или това е поредната корупционна яма на ГЕРБ? Всички сте мафия и всички сте едно. Това искам да ви кажа. Всички сте ГЕРБ и всички ощетявате българските граждани с вашата политика и с начина, по който я провеждате. Моят въпрос към вас е много прост. Не би ли е срам от начина, по който се държите днес на това изслушване и кога мислите да се подавате оставките? Благодаря.